В България няма държавна регулация и контрол върху дейността на автосервизите, а процентът на лицензираните фирми е нищожен в сравнение с сивия сектор. От бранша настояват за закон, който да контролира дейността на автосервизите, както и да се бори с нелоялната конкуренция с фирмите фантоми, които печелят на гърба на държавата и потребителите. В момента закона позволява извършване на автосервизна дейност, ако е регистрирана фирма, а тя попада само под ударите на общотърговската дейност. Нелицензираните сервизи, които не са регистрирани с такъв предмет на дейност, не могат да бъдат нито проверявани, нито санкционирани. В Германия, например, проблемът е решен, като самият бранш прилага силна саморегулация. В Румъния ситуацията е аналогична на България заради доста устарелия автомобилен парк и големия брой сервизи и части на ниска цена без гаранции за сигурност. Още през 2000-та година е извършена регламентация на тази дейност, като към тамошния еквивалент на нашата изпълнителна агенция автомобилна администрация има създаден отдел, който се занимава с това да лицензира. От бранша са категорични, че не искат да убиват малки и среден бизнес, нито пък да укрупняват сектора, но всички трябва да имат лицензи и да плащат данъци. Нашето становище е въобще да не се затварят малките сервизи. И ние считаме, че е по-добре, когато един специалист, майстор, може да си изкарва хляба с това, да си изкарва хляба с това, а не да стои на гърба на Социалното министерство и на цялото общество, да го изхранва. Тоест, в никакъв случай не искаме да затваряме малките сервизи. Идеята е обаче този сервис да бъде регистриран. У нас са регистрирани над 4 милиона автомобили, а средната възраст на колите е над 15 години. За сравнение, около 10 пъти повече са автомобилите втора употреба, но все пак не е ясно кой как обслужва колата ви и дали е в изправност.